И здравейте, приятели! Днеска ще играем къде е ЦСКА София, епизод 5. Ще гостува Монтана. Хора, съжалявам, забравял съм да пусна записа и това е 1-1. Тъкмо ще да ви кажа, че водим с 1-0. И Монтана правиха много грешки в отбрана, но резултатът е изравнен. Да, изтървахте около 30 минути, но видяхте поне гола на Монтана. Резултатът е изравнен. Сега шанс за Монтана. Това изглежда опасно. Центриране и Босато се намесва. Грешка на скашане. И какъв шанс за Монтана удара, обаче прехвърля вратата. Илиев с топката. Шанс за ЦСКА да вземе преднина преди почивката няма да има такава обаче. Ето и статистиката. Един точен удар за... Един единствен удар за Монтана, който се превърна в гол. И сега ЦСКА ще трябва отново да взема преднина. Фаул на Скашем. Спасяване на Босато. Фаул срещу Марин Петков. Как ще има, бе? Цунами с топката сега. Бившия играч на Левски. Показва скоростта си Цунами. Шанс за червените. Центриране към Илиян Илиев и това е гол. 1-2 за червените. Шанс за Монтана удар покрай вратата. Да, виждате ги тези реклами на Танго, няма какво да направя, приложението е такова. Ще ме извините, ама... Шанс сега обаче за Монтана да се концентрираме в матча, рекламите... Шанс за Монтана спасяване на Босато. Най-накрая да ги махнат с малко тези реклами, че направо. Шанс за Монтана, топката, центриране в наказателното поле и за наше щастие. Футболиста на Монтана стана в засада. Шанс за Монтана, това ще е 2-2 или не. 1-2, оцеляваме и в този момент. 74-та минута. Годой ще се появи след малко. Ама защо на мястото не е то, бе? Къде е? Чакай, бе, така. Биетучи Марин Петков, който открие резултата. Годой влиза в игра. Девид Сегер, Камилеев. Шанс за Илиян Илиев, сега с топката Илиян Илиев. В наказателното поле е удар на Илиев. И намеса обаче. Цунами с топката Цунами. Шанс за червените, няма да центрира, защото видя, че е в засада. Вместо това подание,
И топката изчисти на корнер за червените. Скачам към Годой, само че паса беше блокиран. Изстрел. След това Сергей. Много пропуски от двата отбора, но червените продължават да водят. Последна атака в мача за Монтана и това е край на мача. Ето и статистиките. Да, може да скай повече удари имаме ние. Следващия път сме домакини на септември. Айде, днеска този епизод, понеже не изиграхме, ще изиграем 2 мача. ЦСКА септември започва. Шанс сега за червените. Илиян Илиев гол. 1-0 за червените срещу септември. Отново шанс за Илиев сега. Илиян Илиев с топката. Илиян Илиев. Или спасяване. Пинто отнема топката сега. Шанс за червените. Мика Пинто центриране за Илиян Илиев. 2-0. Изчистена е топката към Илиян Илиев. Той с страхотно обръщане. Шанс за Илиев. Фаул няма ли? Съдията оставя безмолвен. Девид Сергер към Илиев именно. Този път не успя да премини Илиян Илиев. 28 минута шанс за септември и това ще е гол. 2-1. Колко жалко. Септември се връщат в мача. Шанс за септември да изравнят резултата. Гледа. Как можехме толкова бързо да попилеем 2 гола преднина. Грешка на Цунами. Чурбаджийски. Марин Петков. Не успя да премине Марин Петков. Топката става за червените. Втори шанс за Марин Петков. Сега той печели странично фърляне. Чурбаджийски към Девид Сергей. Той за Марин Петков. Няма ли фаул? Не. Странично фърляне са червените. Марин Петков шанс за Чурбаджийски. Подание към Скашен. Скашен шанс за червените. Сега септември с атака. 5 добавените минути. Илиян Илиев сега с топката. Край на първата част. Лапения с Кашем. Подание за Илиев няма обаче да успее да влади тази топка. С Кашем. Връща към Бютичи. Той към Пинто. Той към Скашем. Шанс за червените.
Топката е отнета. О, какъв шанс за септември! Това ще бъде 2-2. Не, страхотна намеса на Босато. Дейвид Сергей е с добре изчистена топка в предни позиции. Марин Петков отне топката. Подание за Ариан Илиев. Годой мисля да вкарам. Шанс за за септември изчистена е отнета е топката. Страхотно подаване на Скашем Ким Илиев. С доля за късмет топката стана за Илиан Илиев. Да видим какво ще направи Илиев. Върти се Илиев, подаване за Ето. Той връща към Цунами, той за Марин Петков. Шанс за червените. Марин Петков няма да има центриране обаче. Вместо това дълга топка към нападателя на септември и шанс за септемврийци. Ето, не се намеси добре. Атаката за септември продължава и това вече е 2-2. Жалко, трябва да спечелим този матч. Нямаме право на грешка срещу септември. Фаул за червените. Скашем с топката. Центриране за Годой. Той е длъжен 3-2. Ариан до Годой се разписва 3-2 за червените. Скашем. Този път няма фаул. Все пак топката отнета и отново шанс да скашем. Центриране към Ариан до Годой. Няма да има обаче четвърти гол за червените. Вместо това контратака за септември. Край на матча 3-2 за червените. Ето и статистиките. Да, горе-долу еднакви удари, но кой играч на матча е Яниев. Така се изкърва на първо място, Славия е на второ. И айде, а пък Левски, къде са Левски? Левски са 6-ти, от Лудогорец не ги виждам. Лудогорец на 16-то място, само 6 точки. Да, в следващия епизод гостуваме на ЦСКА 48. Годой е голмайстора. Поне за сега на първа лига. Ами ще се видим, абонирайте се за канала, харесайте видеото за час 7.